Здравейте, хора! Аз отново съм Матей. Ще играем Dream League 2015 година. Вече никъде няма в описанието. И вижте състава ми: Нойер на вратата, Рамос като ляв бек, Матуей 14 номер като ляв централен защитник, Пике десен централен, Алвес десен бек, спуснал Ракитич, Иньеста, Погба. Имам Неймар, Роналдо и Меси. Имам Ибрахимович като резерва и Навас. И почваме матч. Също бейти ще играем. Така, иска да направи фрикик от... Извинете, обърках се. Иска да направя хет-трик. 3 гола на някой, т.е. хет-трик. И така да е. Какъв страхотен пас. Той Ракитич. Ракитич центрира за Меси, но той не е лошото стане и се не успява да удари топката. Левия бек на моя отбор Рамос центрира към Погба, но къс пас беше. Даване за Нойер, той отбива напред към Роналдо, Ракитич, към Неймар, той към Меси. Ето първата греда. След първата атака, след първия удар по-точно, има греда и тук от кожера и Неймар взема да направи задна ножица и не успява да косне топката. Пике спъва. Пике по-точно взема към Даниелас, той към Меси. Той връща към Даниелас. И сега Пике с топката. Погба. И ние ще взема топката по-точно. Не съм толкова добър на игра на самата игра. Но той Неймар извежда напред пас за Неймар. Аз към Меси и Меси напълзва врата гол на Меси. И това е краят на първото полувреме. Второто полувреме започвам с център от Бетис към Погба. Иска да спре, но спря топката Погба. Тича напред, подава към Роналдо. Роналдо, какво ще измисли Роналдо? Той подава към Меси и Меси удар на Меси. Меси бележи гол. Така. Още един удар. За сега още един удар. Ето така. Удар. И спасение, нали? Спасение е топката. Много с глава. Още един гол на Меси ще направя хет-трик. Меси. Удар на Меси. Не успя Меси да вкара трети гол в момента. И така.
Подавка Меси. Меси. Гол. Не успя да вкара гол Меси. Не успя да вкара гол Меси. Не успя. 14 номер подавка Малес. Към Инеста. Ба. Меси. Втори шанс за Меси. Точно покрай вратата. Не успя да вкара. Неймар Джуниор. Толкова Меси гол, хитрик, довиждане хора. Значи ще се извади